Тук чакаме да опашка за флаша. Аз имам си малко си... Дали се разболява някъде ли? Антибиотик имаш? Той ти далече от мен. Не бе, си. Виж какво става тук? Мажат се тук пред плача, подготвяйки се за голямото изпитание. Маги, къде отиде Галето? Галя ти казвам, че е на сянка. Кой иска се потя? Всички почнахте сте изгоряли, само да ви кажа. Майо, ти си изгоряла вече. Майя, ти изгоря. Вечера. Не го свали. Оле, тук виж какво. Край. Ако пътиш ме. Лицето имаш ли? Това и за лице става. Дай малко. Чакай. Лицето се виждате, виж ги. Той каквито очила има. Като на Марк Антони очилата. Топа с картата на главата. Какво вика? Ето, виж, това изгоряло. Marta daily degi. Аз не знам какво брехи пора. Говори нещо на друг език. Лицето ти изгоря, майка. Намазала съм се. Да седна малко на една пейча. Хубаво да ти кажа. Този какво се разбипка, бе? Виж го и това. И тук не е лесно, в тази жега. Не, изобщо не е направо. Пашка на плаш. Не, така се струва. Маги, ти какво смееш, бе? Това не е за ядни, не знаеш? Вече заедни половина. Добре, за какво трябва да иде масло? Страната на шведската маса имаш и такова. Масло аз трябваше да взема ясно да Трябваше оттам, да. Дай. Не, мерси. Удара работа. Не, нищо, цялото тяло. Аре, бе, какво стана тази опашка, бе? Няма край. А за този плаш? Маги, там на слънцето е най-добре. Какво вика? То пък рози му разизмял, за умрял розизмял. Та пък облекна, виж като изкимас. Ма не в това. После трябва да си такъв ред да се прибираме. Виж ге. Най-добре. Маги. Такъв рейс най-добре. Как ми се радва. Ето то пък хавлици с малко хотелската сега. Ето къде виж пашка назад къде стана. Я да случайно слушам какво. Ти можеш ли да четеш? Да, бе. Я да слушам сега и кажа за какво. Фактор УВА защита, водоустойчив и увлажняващ озон. Увлажняващ? Браво, бе. Витамини има, няма никаква Няма никаква алкохолика. Минерали има ли? Виж го и това. Има витамини и минерали.